кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Благотворително в подкрепа на Максимо село Лешница. Общински съвет Сандански и Общински съвет Петрич проведоха вчера футболна среща в спортната зала на град Сандански. Минути преди началото на двобоя пред нас говори председателят на Общински съвет Петрич, инженер Светла Данаилова. Ние имаме идея за сътрудничество между двете общини. В крайна сметка Сандански и Петрич са общини, които са една до друга, могат да се развиват заедно. Имаме намерение за реализиране на общи проекти, така че това беше едно от първите неща, които някак се ще сближат двата общински съвета. Така че изключително положително приех тази инициатива и благодаря на колегите от Общински съвет Сандански за поканата. Другото нещо, което искам да кажа, че това не е само един обикновен футболен матч. Той има и благотворителна цел, така че това допълнително внася добавена стойност в тази среща. Матчът се изигра в три полувремена по 15 минути. Съдия на матча бе Йордан Воденичаров, а първият удар направи малкият Максим, който обедини общинските съветници в този двобой. Изключително оспорвана бе футболната среща, в която и двата отбора се представиха на високо ниво и с подобаваща техничност на терена. Първият гол в матча бе на общинските съветници от Сандански, а крайният резултат на двобоя бе 5-3 за отбора на домакините. Купи получиха и двата отбора, като тази на победителите бе връчена от инженер Светла Данаилова, а отборът на второ място получи купата си от заместник кмет на община Сандански Благой Дончев. Председателят на Общински съвет Сандански Георги Батев стана голмайстор на матча, а наградата му връчи кметът на община Струмяни Емил Илиев. Събраната сума за Максимо цело Лешница от благотворителния матч е на стойност 5485 лева и 50 стотинки. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.